Да возвеселятся мироносицы жени, отрок глубоко престаша ко гробу жизнодавца, обретоша ангела на камени седяща, и той провища им сердце глаголаше, что ищете живаго с мертвыми, что плачете нетленно голодни, ще проповедите учеником его. Всяко време оживява и се вдъхновява от своите личности. Те са слънчевия проблясък на светлина и надежда за промяна и в годините на робия, и в свободния свят. Граничното село Салаш, сгушено в прелесните дебри на Балкана до българо-сръбската граница, ражда и ревниво пази спомена за личности, сътворили храмове на духовността и просветата, като мъждукащо кандило в непрогледния мрак на поробения народ. Този отдалечен и затънтен край ражда и отглежда своите закрилници, водачи и просветители, които крепят националното съзнание. В миналото на Салаш се очертава фигурата на една жена, Хаджи Мара Джапунова, родена през 1814 година. Така е записано в летописната книга, която съществува от 1939 година. Тя е била единствено дете на заможния селянин Нешо Джапунов, надарена от природата с мъжко сърце, енергична воля, смел характер, хитрост и физическо здраве, вместо липсващата й красота. Омъжила се за другоселеца Живко Велков от село Стакевци, лице просто и малко заекващо. Първоначално живеела при съпруга си, но за да не наследят имота нейните чичовци и роднини, се връща при баща си в Салаш, откъдето започва нейното издигане в обществото. И до днес е запазен спомена за тази легендарна жена от нейните съселяни и пра-пра-внуци. Аз съм потомка на баба Хаджи Мара и нося нейното име. Родена съм в къщата, в която тя е живяла. Моят баща ми е разказвал спомени за нея. Нейният баща и тя са били повикани при главния мюфтия, който ги посрещнал в дома си. Тогава заптиетата насъскват куче срещу баща й, което го хваща за потурите. Тогава дъщерята, около 14-15 годишна, се хвърля и с две ръце удушва кучето. Турците започнали да изпитват симпатия към нея, към нейния характер, към нейната сила. И до ден днешен е запазена част от къщата, в която е живеела знаменитата личност на Салаш. Къщата й е била истински дворец на фона на сиромашките къщи, построена на площ от 150 квадратни метра в подножието на така наречената турска глама. В нея находчивата българка подрежда специална стая, турската стая, в която посреща и угощава турците със специално нает готвач и ратай, който да обслужва и обгрижва конете на високите гости. Тук са се водили разговори и са се бистрили политики, а хаджийката се е ползвала с уважението и почита на турците и думата й се е чувала. Баба Мара Хаджи е била на почит и уважение в цялото ни семейство. Да, и оттам носи името брат ми.
в знак на нейно уважение. Да. И братовчета, и другата братовчетка. Така е. Цялата ни фамилия е била уважавана. Както тя е уважавала населението на това село, тя е уважила всички, помогнала е на всички. Нали ви казвах, на той казва, не му взимайте там от царевичката, което е набрала, защото има болна жена. А друг там отивали да обходят пак, не взимайте, че има болно дете. На друг казва, той е беден човечец, нема стока, не дейте да му взимате от това. Тя е била, в такъв дух е работила. Тя кара хората да сечат гората, да я трупат, да я палят и да правят ниви, за да живеят по-добре. И те са и правили забележка, Марове, ти слагаш граници до други села. Казва, това си, тук са наши колиби, не е друго село. Тя се стремела тези хора тук, поне тя си от тук да бъдат добре, да имат, а не да просят и да работят и да се създават. Това е била баба Джимара. Имотът е обхващал стотици декари земи, гори и лозя. Имала 3 болюка овце, черда говеда, ергелета коне. Земята й се обработвала от безимотни селяни. Армия от ратаи се е грижала за нейната стока. Пъргава, властна и в добро здраве, Хаджи Мара яздела кон и обикаляла имотите си, пътувала е до Беломорието, Сърбия, Влашко, стигала до Австро-Унгарската и Турската империя по търговски дела. Натрупала е доста злато, преданието говори за 2 чебъра с жълтици. Говорила е на турски език с управниците на Каазата и Вилайта, което съселяните й не одобрявали. Но не забравяла, че е българка и християнка. Тя е разбирала, че църквата и просветата ще съхранят вярата и националния дух на българите. Има сведения, че е дарявала големи суми при посещенията си в Лопушанския и Добридолски манастир, а в тях е имала специално отредена стая. Хаджи Мара, заедно с баща си, е един от главните ктитори на църковния храм в село Салаш. Църквата е изградена и открита през 1843 година. Според свещеник Симеон Попов, тя подарила камбаната на църквата и 74 000 декара ниви, които и днес се наричат църковните имоти. Положителното й отношение към просветените хора я кара да изпрати своя син Димитър да учи в килийното училище на село Ребиша, което функционира от 1835 година. Получил образование там, при завръщането си в Салаш, той става първият учител в създаденото от майка му училище в новопостроената къща близо до дома им. Тази властна жена е търсила приятелство с турците не само за лична изгода, а научавайки за намеренията им, често е помагала и спасявала своите съселяни. А моето съществуване на този свят е живо доказателство за добрините, които е правила Хаджи Мара за Салашчен. В навечерието на Димитратията Буна е един от прадедите ми, който имал ковачница, се опитал, освен хладни оръжия, да прави и пищови. Това е стигнало до ушите на турската власт, дошли са заптиета в Салаш, но Хаджи Мара е казал, че няма такова нещо, като същевременно е предупредила братята Георги и Тошо Докови да напуснат временно селото. Откъде идва името на баба Хаджи Мара? Ами тя е посетила със своя крилат кон с 2 пищова въоръжена, е посетила Божия гроб. И на връщане селото й оказва такова уважение, че застлало пътя й с
стъкано платно. Противоречиви съмненията на салашчани за хаджийката. Едни виждат в нейно лице закрилник в тежките години на робството, други – чорбаджийката изедник, която е яла и пиела с турците, което според тогавашния морал е било грях. Каквито и да са коментарите, факт е нейната дарителска дейност за строителство на училище, на църква, за възраждане на манастири. Тя е първата жена в Салаш, издигнала се над патриархалните нрави, натрупала и управлявала богатство и превърнала се във фактор за общественото развитие на родния си край. Умира на 65 години, една година след освобождението. На гроба й е поставен огромен каменен кръст, изработен в Сърбия. 7-те орнамента, каменни топки, означават общественото положение на тази необикновена жена. За политиката и разбирателството и с турците можем да я наречем и първият дипломат на този край, появил се в края на тежкото робство.